Инанче? Айше, и аз сега застани, че прави да виждат майките колко сме пораснали. Това не е така. Котенцето. Я да видят сега майки, че кое дете е пораснало и кое е бебе още. Я се изправете хубаво да ме видят. Колко са големи станали децата. Кой е пораснал най-много? Я да видят. Я да покажат същичките, колко сме пораснали. Видели колко големи деца са станали, защото са вече в групата и са много големи. Я изпънете хубаво ръчички. Изпънете да видят майките колко сте големи. Браво ми деца. Желянка, ти пораснала ли си? Покажи на мама колко си пораснала. Я ти ни ръчичките горе.